Здравейте хора, добре дошли в днешното видео. Днес ще поговорим отново за турнира. Който не знае, че има турнир, да гледаме миналото видео, там съобщавам за него. Днес ще си говорим как да се запишете за турнира. Както казах, няма никаква парична такса, само трябва да направите няколко стъпки. Първата стъпка е да се абонирате. Втората стъпка е да напишете в коментар готово и да се напишете името в Brawl Stars, никнейма си. И така ще получите сърце от мен. 26 човека от вас в коментарите трябва да са направили това. Ако не станат 26, поне 17. След като направите тези 3 стъпки, трябва да влезнете в ето този клуб за турнира. Няма ограничение на купи. Ето, аз съм тук от малкия ми акаунт за турнира. Ето на английски коронка. Там ще бъдем 36 човека. Казах 26 от вас, но ще добавя 10 от моите приятели и ставате 36, защото 10 плюс 26 36. Така. След това ще правим Friendly Battle, айде. Слушайте сега как ще се класирате за него. От първо до пето място се класират. Ето, например, ето тези са от пето надолу. Ето, от първо до пето са се класирали. Те остават за следващия рунд. Ще има 4 групи, защото сме 36 човека. Другата група също са се класирали 5, другата също 5, другата също 5. Така оставаме 5 човека в 4 групи. 4 по 5 оставаме общо 20 човека. След това ще изиграем общо 10 Friendly Battle. 2 Friendly Battle, в които ще има 10 човека от вас и ще останат отново 5. Класират се отново от първо до пето място. Например, класирали са се ето тези от първо до пето и в другата група са се класирали също 5. Така оставате 10 човека. И се биете отново на Friendly Battle 10 човека и който спечели, взимат голямата награда, която ще видите в следващия клип. Ще ви съобщя коя е. Ето, това е победителя, да кажем. И ще ви съобщя коя е голямата награда в следващия клип, така че с камбанката се абонирайте, не само да участвате, с камбанката, за да не спускате следващите видеа. Няма да има само на Brawl Stars, ще има всякакви различни, така че лайк, subscribe от мен. Чао, чао!